законопроекта, който може да бъде утвърден и който бихме могли да искаме положително становище от Национално сдружение на общините, от министерствата, за да кажат да, тогава да се гласува, е следния. Русе, като граничен град и другите, трябва да види своя интерес през интереса на другите гранични градове. И да каже така, от всички такси, не да ми дават на калпак на Тетевен и на Русе еднакви пари, извинявам се към гражданите на Тетевен, прекрасен, красив град, но няма толкова тирове. Не да дават на всички, в момента ни дават на калпак парите от държавата, идващи от съоръженията. Ако ти кажеш обаче така, за граничните градове по коефициент, т.е. повече пари, за градовете, които минават тенти коридорите в България, те са, виждате ги кои са. Коефициент по-нисък от граничен град, но по-висок от на масата градове. И когато ти видиш интереса и на другите, защото там има народни представители от градовете, по които минават тенти мрежата, има народни представители от другите гранични градове. Е, с такава подготовка, а иначе чувството да внасяш и да не ти приемат законопроектите, го познавам 3 години. И наистина ми е болно, защото колегите са подходили с ентусиазъм и ги похвалвам. Но реално не може да бъде приет такъв законопроект.